Този четвъртък ви очакват милиони в печалби от Спорт Тото. Натрупаният джакпот в играта 649 вече достига сумата от 2 милиона 550 хиляди лева. Но това не е всичко. Печалбите в Тотото се увеличават. 3 милиона лева е фиксираният джакпот в Тото 2 Зодиак, а в играта 642 джакпота ще достигне впечатляващите 750 000 лева. Висока честота на печалби ви очакват в новата Тото игра Рожден ден в Тото 1, както и в талоните на нашите моментни лотарийни игри. Гледайте ни наживо в четвъртък от 19.15 по БНТ 1. Спорт Тото, истинското Тото! Слава Георгиев. Аз сега съм заедно в тази си кауза. Поздравявам ги наистина. Така се води борба за един футболен клуб. Разбирам ги, напомням, че има определени нужди, които трябва да се задоволи. Една, която и да била, да дарява частно акционерно дружество. Независимо дали това частно акционерно квадратен сантиметър. Когато някой иска да инвестира и да развива нещо на общинска земя, няма как една община да отиде и да дари на едно частно футболно акционерно дружество, каквото и да било. Просто такива футбол, господин Христо Бонев, нали, уважавам този човек, въпреки че моите футболни пристрастия са от другия по-близки футболен отбор, един от четирите, Ботев. Но, примерно, Ботев, как направи Ботев се кандидатство за базата в Комата, го взе на концесия и инвестира там собствени средства. Общината не им дари някакви други имоти, които те да продадат на свободния пазар, да строят там и оттам да вземат средствата. Така че наистина трябва да следваме закона, малко или много. Отделно оставам на страна, че ако който и да било човек се здобие с такъв голям терен за строителство на апартаменти в Пловдив, хей, така чрез дарение, то това означава да зачерпнем тук на секундата в момента с това решение целият пазар на недвижими имоти в Пловдив. Защото който и да е човек излезли така наречено напред с едно дарение от толкова декари за жилищно строителство, той преспокойно взривява пазара и всички други строителни фирми в един ден изчезват. Няма никой повече да може да си продаде нищо, защото на него терена излизайки му безплатно, той ще може да продава спокойно след това на 350 евро на квадратен метър. Шегуваме се помежду си много колеги общински съветници, че който и от нас да получи такова дарение, в чиста ръка на сърцето, след това да ни посочат, които и да е два отбора от тази група, ние ще ги издържаме. Няма проблем, стига да получим такова дарение. Това е кръга на шегата, разбира се. Така че това казвам, пълните ми уважение към футболен клуб Локомотив и към господин Бонев като легенда на българския футбол, но няма как да подкрепим това предложение. Благодаря.